И какво става, хора? Аз съм Ванката Джиджи и добре дошли в едно ново видео. Както сте разбрали от заглавието, днес аз ще отговарям на вашите въпроси. А ако искате да ме подкрепите, може да прасите лайк на това видео, да се абонирате за канала ми Искам Банка. А сега нека започваме. В YouTube аз качих пост шорт, под който вие сте ми задавали доста въпроси, но имаше доста повтарящи се, така че аз съм избрал най-интересните, на които днес във видеото ще отговоря. Започваме с един от най-често задаваните въпроси, а именно на колко години съм. Аз съм на 13 години и съм роден на 28 март 2011 година. Следващия въпрос е свързан с този, именно коя зодия съм. Аз съм зодия Овен. От кой град си? Аз съм от град Велинград. Кой ти е най-любимия игра? Не съм сигурен, но може би си имал предвид коя ти е най-любимата видеоигра. Може би сега е Brawl Stars, но също така играя и FIFA, понякога и Fortnite. Но главно сега може би най-любимата ми игра е Brawl Stars. Направи румтура на твоята стая. Хора, най-вероятно не съм сигурен, но румтура на стаята ми ще е когато стигна 10 000 абоната, така че се абонирайте за канала ми, за да ги достигнем по-бързо. Кога започна да играеш Brawl Stars, моля включи ме. Включен си, но Brawl Stars, както можеш да видиш, започнах да играя през 2019 година. Може ли да ми кажеш коя ти е любимата страна? Ако имаш предвид като държава, най-любимата ми държава е България. Кое е най-любимото животно и PC или PlayStation? Най-любимото ми животно е моят домашен любимец, а именно бърдатата ми Агама. И PC или PlayStation със сигурност бих избрал PC. Ако имаше супер сила, каква щеш да е тя? Това е труден въпрос, но може би и супер силата, която най-много ме кефи и според мен, която има най-голяма полза, е да мога да се телепортирам, защото щракам с пръсти, вече съм на Малдивите, щракам пак с пръсти, вече съм на Луната. Кой ти е любимият герой? Любимият ми герой в Brawl Stars е Леон. Ако искаш да махнеш нещо ежедневно, какво би било? Със сигурност в училището няма какво да се лъжим. Гледал ли си аниме? Аниме съм гледал, мисля, че един или два пъти, но не е било нищо, което да ми хареса и да искам да гледам пак. Много готини видеа правиш, продължавай все така. Много ви благодаря, въобще благодаря за цялата подкрепа, която показвате. Наистина това значи много за мене. Имаш ли стаж или? Не, и много ме яд, защото аз почнах да играя Brawl Stars няколко месеца след като тя излезна. Колко купи си? В момента аз съм 31 000 купи, което не мисля, че е въобще много. Колко митик и легендари скина имаш в Brawl Stars и какви? Имам 2 митик и един легендари. Единият митик ми е по Spike, другия ми е Squad Buster Shelly, който е безплатен. И единственият ми легендари скин, който имам, това е Phoenix Crow. Колко още време мислиш да се занимаваш с YouTube? Аз не мога да кажа определено време, защото това го приемам за хоби и когато може би ме омръзна да правя видеа, когато това вече не ми носи удоволствие, може би тогава ще спра. Как си виждаш канал в YouTube след 4 години? Това е един много интересен въпрос, защото както казах, ако не спре да ме кефи това нещо и продължавам да качвам видеа, мисля, че е съвсем реална цел да стигна след 4 години дори 100 000 абоната. Ако имаше възможност да живееш само в една държава до края на живота ти, коя би била тя? Това със сигурност ще е България. Това мисля, че е държавата, в която наистина бих се чувствал добре да живея до края на живота ми. Меси или Роналдо? По принцип и Меси и Роналдо са огромни легенди на отборите, в които те са играли. И на футбола като цяло. Аз харесвам повече Меси, но това не означава, че мразя Роналдо или нещо подобно. Гледаш ли Shadow Fox и кога ще си показваш лицето? В момента Shadow Fox не гледам, но помня, че преди 2-3 години Shadow Fox ми беше един от любимите ютубъри и кога ще си показвам лицето. Още лицето точно не съм решил кога ще си го показвам. Как реши да се занимаваш с YouTube? На колко години си? Тренираш ли нещо? Ако да, какво? Продължавай все така. Почваме с първия въпрос, а именно как всъщност съм решил да започна с YouTube. Още преди 2-3 години гледах доста ютубъри и тогава си казах, нека да създам YouTube канал, да пробвам да го таковам, да се пробвам я да стана YouTube creator, но проблема тогава беше, че аз имах само един лаптоп, който не беше никак добър, за да мога да записвам видеа, тъй като тогава играх най-много Fortnite. Може би година по-късно, през 2023 година, септември месец, тогава ми купиха новия компютър. Тогава създадах този YouTube канал, който в момента качвам, но първото ми видео беше много по-късно. Помня, че преди това записах някакви други видеа, но тогава нито можех да монтирам
и дори на новия компютър, който беше доста добър, видеята не бяха въобще добре и следователно не съм ги качвал. И вече чак януари месец се престраших да кача първото ми видео. Тогава си казах, че няма значение качеството, обработката, просто го качих да видя дали това ми харесва да го правя. Може би никой от вас не знае, но първото ми видео, което е качено в този канал, е качено всъщност на 31 януари, което се пада точно нова година. Но не си мислете, че като съм го качил съм избухнал нещо 1000 гледания. Може би в първите няколко дена събрах 20-30 гледания, което тогава наистина се зарадвах и смятах, че са много. И тогава събрах може би някъде около 10-15 абоната. Вторият ти въпрос е на колко години съм, но този въпрос аз вече го отговорих, на 13. И последният ти въпрос е: тренираш ли нещо и ако да, какво? В момента тренирам футбол. Следващия въпрос също е свързан с футбола, именно кой ти е любимия футболен отбор. Любимия ми футболен отбор е Барселона. Можете да видите следващия човек наистина колко много въпроси ме е питал и направо започваме с първия, именно тренираш ли нещо. Този въпрос вече го отговорих. Втория въпрос е: имаш ли гадже? Не, в момента нямам гадже. Участвал ли си в някакви турнири? Не съм сигурен на какви турнири имаш предвид, така че може да се зададеш под това видео въпроса по-подробно. Кой ти е любимият цвят? Любимият ми цвят е червено. Прескачаме следващите два въпроса, защото вече съм ги отговорил и преминаваме на какво ти е хобито. Моето хоби е да снимам YouTube видеа, също така да карам дрон. Интересуваш ли се от Brawl Stars от самото начало? Да. Ще правиш ли стрим, понеже не си правил? Сега слушайте внимателно. А именно, когато направя 6000 абоната, ще направя един много интересен стрим, но още няма да ви издавам точно какъв ще е той. Коя ти е любимата храна? Нямам една определена любима храна, много обичам суши, скариди, калмари, октопод, също така много обичам салата Цезар. Кой клас си? В момента ще бъда 7-ми клас. Коя ти е любимата игра? Вече казах, в момента ми е Brawl Stars. Участвал ли си в някакви събития на ютубъри? Все още не съм. Ако да, кой ютубъри? Както казах, не съм участвал. И ще правиш ли раздаване на Brawl Pass Plus? Все още не съм решил, ще ви кажа когато реша да направя. И последният въпрос в това видео ще е: кой ти е любимия ютубър? Любимия ми български ютубър е Слави. Чуждестранен ютубър ми е MrBeast. И това беше всичко от днешното видео. Ако искате да има още Q&A втора, трета част, може да задавате въпроси, също така да лайкнете това видео, да се абонирате за канала ми с камбанката, за да стигнем 6000 абоната, когато ще пусна първия ми стрим. А от мен е чао и до следващото видео. I